Здравейте, това е трети епизод на... извинете. Добре, ето ме и сега тук ще събера малко дърво и ще се направя къща. Гледам зомби. Аре, тихо бе, извинете, това е един мой приятел. Ще ти изключа, ти казвам. Аре де! Ми казах ти снимам. Тъпи зомбита, тъпи зомбита. Не, това е клип. И... Тихо, нали каза, че няма да говориш? Аз пък ти затварям, ако говориш. Ето ги! Тъпи зомбита! Мразави гоблини такива. Докато ги убия, ще минат всичките 10 минути за клипа. Аре. Добре. Нека да видя сега в кого мога да се превръщам. Тихо бе. Аз сам зомби. Добре, ето спряхме нали да си... Не сме спряли да си говорим, по-точно го заглуших, така да се каже. И мъничко бъгва. Да, и първия, втория епизод доста тихо се чувах. Сега дано по-силно да се чувам. Не знам как е. Дано да по-силно да се чувам, просто не знам. И да... Ако ви харесва, казвайте ми какво да правя и... Не, просто ми казвате идеите си и аз се опитвам да ги правя. Зависи какво е. По-нататък ще направя точно епизод, какво има в мода, но след няколко епизода, нека имам няколко епизодчета, нали така се нарича. И чакайте, сега ще дойда сам. Моят приятел това пише, да се абонирате и да харесате. Казах ти заглуши. Да, не знам. Той просто ми е приятел и затова сигурно иска да ми помогне и затова ви го казва. Обаче не е задължително да харесате, само ако ви харесват. Той ще... Да. И... Сега тук още ще събирам дърво, доколкото виждам. Доколкото правя да е, аз пък виждам. Добре. И мисля, че толкова ми стига за една малка къща. Добре, сега искам само да видя какво ми е писал. Стига да ви хареса, не да би. Има правописни грешки. Опитай се да не сгрешаваш, иначе ако... Да. Сега го чухте. Той се казва Ицу, по-натам. Христо, аз му викам Христо, но може да му се вика Ицу. По-натам, мисля, когато го науча как да влиза в сървър с логин, ще правя клип заедно с него. Да, разбрах. Добре и... Опа!
тъп крипър. Посмял да ми гръмнеш от къщата. Да ти, то зорен ганяр мръсен. Але! Купиш това. Да, вярно е. Извадих късмет, защото когато го удари светкавица, става толкова експлодираш, че дойде ли при тебе, дори да си на 100 км, пак ли леко да гръмне, пак ще се убие. Може ти се... Да, аз ще му помогна, значи той снима с телефон, обаче аз ще го науча как да снима с програмка. Не се тревожете, ако не ви харесва качеството на неговите клипове. Аз ще го науча и моля ти се, пиши. Добре, и нали просто защото клип... Нали просто така, нали... Аз ще му помогна и да, наистина, напиши си пак името в скайпа на твоя YouTube канал. Ще го... Да, сега го чухте. Той доста често се обажда и така на никой. Да, обаче наистина вече трябва да спре, ако не иска. И да, аз след малко ще го пусна, но сега мисля, че това е добра платформа за моята къща. Сега само ще направя платформата и ще спра клипа, дори може и по-рано. Може да направя къщата не по време на клипа, между клиповете, не знам. Добре и... Добре. Трябва ли да го прочета или не? По-късно ще го покажа, всъщност аз направо ще го напиша в описанието долу на клипа и който иска може да влезе, нали, да му го види. Да. Той няма много клипове, 100%. Нали? Мисля това да е за клипа. Ще довърша по време между клиповете и да, другия клип ще ви я покажа. Казах им и айде чао!